Свири в телефона ми виолончело. Тихичко разхождам се из парка. Отплеснал съм се и навел съм чело. Загледан в телефона на тъшарка. И тъй, полекичка заслушан, в нежна музика лирична, да чувам тихичко писукане. И те са няколко, не едничко. Оглеждам се, зад мене ходи патка. И патенцата и в черта зад нея. Ух, леле жълтички и сладки. Спрях се, за да ми попеят. А майка им дойде съвсем до мене, направо заби се в телефона. Изчезнаха ми всичките проблеми. С виолончелото на фона. И паркът си е парк. Разходката. Разходка.